Здравейте хора, днес ще играем ремоут, защото сме готини. Какво правим? Интро ли? Това е ново? Няма го правя често, така че насладете се на този момент. Ще го правя. Тъй. Това дек е твоята загуба. Не шегувам се. Шегувам се, това дек е моята загуба. Между малко нещо, което пропуснах да кажа, аз махнах от много гигантския ми екстра дек, брат. Махнах тук няколко слива. Ако нямаш проблеми да играят тия без сливове. Леле, как е възможно да помислиш, че няма да имам проблем да играеш без сливове? Ако обичаш, това са твоите карти и ти ги подлагаш на риск, аз не мога да направя това. Аз ще трябва да те не са нещо скъпи карти, нали, аз затова ги слив. Защото ми трябва мисля, че ще трябва да банна от твоя собствен сървър за това, че ти се опита да играеш срещу мен без сливове. О, не! Какво ще направя? Ще ти открадна сървъра и ще... И Twitch... Брат, чак сега съм видял, че съм си мешил тестето на обратно. Някой съм си го държал на обратно тестето. Ето няма голямо значение. Не, защото той ми беше по-трудно, защото... Ага. Викам, че си бъркам тестето от солидни 5 минути вече. Сега сигурно пак ще имам, не знам, лоша ръка, да речем. Не мога да кажа какво точно. Ще да си сваля. Така горе-долу се вижда до някъде. Цепим дека. Не съм си извадил зарчетата, ако мога хвърляш за мене, ще е много. Искаш ли направо да почнеш? Да, брат, пича ми играе Cyber Dragon и иска да почне. Абе, добре, приемам. Добре, айде късмет. И на тебе. Мерси. Тъй, първият тегли ли карта или не? Може, не знам. Ако искаш, може. Май как брикнах. Добре, аре, ще се възползвам, тегля. Добре. Ами... Виж сега, ще задействаме и това и ще следвам тая карта и ще завърша хода си. Вече от ярката светлина се няма от кой за три хода. Тегля. И обръщам един каунтър за твоите мечове. Не, той е като дойде моят ход. Добре, окей. Да. Ето ще става ръката да я виждаш, но ми я взема някъде да си я... И да си я нагласиш, леле, какво трябва да направя. Добре. Ще призова нормално Cyber Dragon Core и ще използвам ефекта му, когато е нормално призован да си добавя Cyber Spell или Trap карта. Чей наш, не шивам се. О, чакай, аз може да мога да... Ще си добавя Kyber Dark Realm. Брат, искаш ли направо да си взема един мой дек, който е тип като твоя, защото сега като се замисля, може би пак ще е прекалено силно. Чакай, не. Просто играй. Добре, както кажеш. Задействам Realm. Когато е активирана, мога да си добавя Cyber Dark чудовище от тестето в ръката с различно име от картите в гробището ми. Което е... не знам защо е там. В смисъл... Иначе картата ще е прекалено щупена.
но ще си добавя Кибердарк Кимера. Така, ми играй си. Добре, ще използвам ефекта на Кимера, дискардвам Cyber Eternal от ръката си, за да мога да си добавя яка заварка. Как си го запомнил от анимето? Много ясно. Аз не знаех на английски как е, докато не я взех. Мисъл. Давай ти си. Теги. Минава един ход от Един каунтър. Така, сега аз ще призова нещо много яко. Тази спелка между... А това там си е гроба, нали? Да. Окей. Сега ще нормално призва моят Spell Striker. Spell Striker има 600 точки в атака. Но това не е всичко. Spell Striker може да те атакува директно. Битка, Spell Striker, директна атака! За 600 жизни. Мале, колко съм добър. Приключвам хода си. Тегля. Ала. Сега ще призова едно чудовище, което не си виждал до сега в дуела. Не, няма, ще призова още едно копие на Cyber Dragon Core. О, какво? Ефект отново да ми добави кибер магия или капан. Има как никой не джойна страна, освен Вики. Не знам, може би после. По-късно. Ще си добавя Cyber Dark Invasion. Какво прави тази карта ли? Веднъж на ход мога да активирам един от тези два ефекта. Да таргетна Cyber Dark ефект чудовище, което контролирам, и да го екипирам с едно дракон или машин чудовище от гробищата на който и да е от нас двамата, като еклип спел, който му дава 1000 атака. Или да пратя една еклип карта, която контролирам, екипирана към машин чудовище в гроба, за да унищожа една карта, която контролираш. О, не. Да видим сега. Ще обърна една карта в лицето надолу и ще дискартна Cyber Dark Claw от ръката си, за да му задействам ефекта да ми потърси Cyber Dark спел или трап. Ще си добавя Cybernetic Horizon, която се третира за Cyber Dark карта. Сега ще приключа хода си. Поелете. Тегля и минава втори ход от мечовете. Добре, просто ще сетна едно чудовище. Добре. След това пак ще премина в битка и с Spell Striker пак ще наточа за 600. Загубил съм 1200 вече. Абе, искаш ли да ги пишеш в чата, за да не забравим какво сме на какви точки сме? Си нямаш ли къде да си го записваш? Може, ама да знам. Защото не ми се занимава да пише в чата. Защото той не е за това по принцип. Да, добре, окей, ще помниме. Ти си на 6800 сега, нали? Да. Да. След тази карта ме фаза в 2 и завършвам да си давай. Тегля. Това е несериозно. Добре. Ще активирам Cyber Dark Invasion и директно ще използвам ефекта му като таргет на Химера и ще екипирам с нея с Claw.
от гробището си. Давай, ти си. Тегля и мечовете си тръгват. Колко атака каза, че има твоите чудовища? Химера има 1800, коровата имат по 400. Окей. Сега ще нормално призова дракон Александрит, който има 2000 точки в атака. Сега битка дракон Александрит унищожи неговата химера. Атака! Ще задействам ефекта на Invasion. Втория мога да пратя Cyber Dark Claw, който беше екипиран за химера, за да унищожа твоя дракон. Не, дракона ми! В такъв случай с моят страйкър отново ще се наточа за 600. Поне ще мога да го премахна през следващия си. Харесва ли ти това? Приключвам хода си. Тегля. Йо, някой джойна на стрима. Здрасти, пич. Поста. Добре, ще правим. Сега ще задействам Cybernetic Horizon. Пращам 2 дракон или машин сайбър чудовища с различни атрибути, едно от ръката и едно от тестето си в гробището, за да добавя едно сайбър чудовище от тестето в ръката си. След това пращам едно машин сайбър фюжн чудовище от екстра дека си в гробището. Сега ще пратя Cyber Dark Edge от ръката си, както и това трябва да е Light. Както и Cyber Dragon 4, за да си добавя Cyber Dragon Nagster. Те са някакси комбинация от английски и немски. Някой Cyber Dragon. Не, това то най-вероятно се чете Вая. Ми е смешно как е написано баш като в PA, затова го казахте. Да. Сега. Ще обърна двата си кора в защита. И ще използвам инвазията като таргет на химера и го екипирам с Cyber Dark Edge този път. Отново получава 1000 точки в атака. Супер. Сега е време за бойна фаза. Химера, унищожи чудовището му. Кое от двете? Това дето ме атакуваше всеки ход до сега. Ефекта на спел страйкър е, че когато се бия, аз не понасям бойна щита. По него махнах от полето. Твой ход е. Тега. Знаеш ли какво? Ще съм пас. Тогава в енд фазата ти ще използвам ефекта на инвазията и ще екипирам химера
с Клоу от гробището си. Май тази химера става много силна, бе. Сега вече на цели 2800 атакуващи точки. Тегля. Да видим. Между другото съм забелязал, че слушалките ми лагат, нали, лагват слушалките ми, не се чувам толкова добре. Спокойно, хора, ще взимам си нови слушалки скоро и се надявам да се чувам по-добре. Добре. Нека го измислим. Ще започна направо с битка. Химера унищожи защитното му чудовище. Ти унищожаваш моят Марш Макарон! Когато Марш Макарон бива унищожен и изпратен в гробището, той ми дава достъп до специално призвол от тестето си 2 други Марш Макарона. Добре. Така че излезте. Мои Марш Макарони! Във втората си мейн фаза аз ще призова Кибердракон Нахстер специално от ръката си като дискард на Джизо Киро. И ще приключа хода си за сега. Тегля. Сега, ще съжаляваш, че не ме довърши миналия ход. Не знам аз какво говоря. Ще жертвам двете ми чудовища. Моят Марш Макарон и Марш Макарон номер 2. За да призова на полето излез Гандора Крос, дракона на унищожението. 現世の狭間を閉ざす砂上を破り我が敵に滅びをもたらせ。現れろ破滅にガンドラクロス。 И сега за да действам ефекта на Гандора Крос, когато бива нормално или специално призван от ръката ми, мога да унищожа всяко едно друго чудовище на полето. Унищожи! Ще мога поне моята химера ще може поне да го въвлече със себе си. За да изпълня ефекта на инвазия. Махам Едж, за да унищожа твоя дракон. Но също така дракона ми има друго умение също. Аз си нанасям ефект демидж, равни на най-високата атака на чудовището, което съм унищожил. На полето или оригинална? Това не е оригинална атака, само да кажа. Демек на полето? Да. Губи още 1800 жизнени точки. Втора фаза на изчакване. Поставям тази за по-късно и си ти на ход. Тегля. Да видим. Ще призова последния си Cyber Dragon Core нормално. И отново ще използвам ефекта му, за да си добавя кибер, магия или капан. Да видим. Ще си добавя Cybernetic Overflow. Тя ми позволява да банишна от гробището си колкото искам кибердракон чудовища с различни нива. Също мога да използвам и полето и ръката, за да унищожа толкова карти, които ти контролираш. Какво? Ще обърна една със сигурност много мистериозна карта с лицето надолу и ще вляза в бойна фаза.
Давай ядро! Атака! Не беше зле. Твой ход е. Да видим дали твоето ще бъде зле. Сега ще видиш, че аз мога същото, каквото Cyber Dragoните могат, понеже ти контролираш чудовище, аз не. Мога да специално призова това. Lord Gaia! The Fierce Knight! Какво? Lord Gaia има 2300 точки в атака и 2100 защита. Сега битка! Давай Lord Gaia! Атакуй по неговото ядро! Не толкова бързо. Активирам Overflow. Сега ще баниш на един Нахстер и един кор от гробището си, както и един 4. Това са 3 различни нива. Ще унищожа твоето чудовище, както и двете ти обърнати карти, които не са в средата. Напред! Унищожаваш анулиране на атаката и защитно тегляне. Добре. Втора фаза на изчакване. Ще поставя тази карта обърната. Завършвам хода си. Тегла. Ще активирам Cyber Emergency. Сега мога да си добавя Cyber Dragon. Чудовище. И кой по-добър от самия Кибердракон? О не Кибердракон! Чувал съм много легенди за него. Сигурен съм. Мисли 2 пъти преди да унищожиш моето ядро. Следващия път. Когато знаеш това, сега е време за битка. Ядро, нападни го отново. Още 400. Значи аз съм минус 3600 общо. Ти минус колко си? Ами аз съм минус 800. Защото ти ми наточи 2 пъти с ядрото и да, друго не си има такова. Май, да, okay. Не си спомням. Ако хората гледат това видео и съм направил някаква грешка, сори. Добре. Твой ход е. Тега! Няма много какво да направя. Ще поставя това чудовище обърнато. С това завършвам хода си. И аз тегля. Знам какво да направя. Ще дискардна Cyber Dark Claw от ръката си, за да си добавя Cyber Dark Spell или Trap. Това ще бъде второ копие на Realm. Сега ще го задействам и това ми позволява да си добавя Cyber Dark чудовище от тестето в ръката. Ще си добавя Cyber Dark Horn в ръката си и ще го... Знаеш какво? Мисля, че е време да си подобря ядрото. Трибют сама напред, Cyber Драконе! Какво? То еволюира? Може да се каже. Но това не е всичко. Сигурен съм, че помниш какво прави моя Cyber Dark Realm. Допълнително нормално призваване за Cyber Dark Horn.
И сега ще използвам неговото умение. Ще екипирам Cyberdark Claw към него и това му дава 1600 точки. Става на 2400. Но не съм сигурен 2400 дали са достатъчно. Ти какво мислиш? Не знам. Притеснявам се, че може и някой от картите с лицето надолу да провали плановете Това ми. мината карта. Но няма как да знам без да рискувам. Ще използвам ефекта на инвазията. Ще си екипирам към Хорн Cyberdark Edge. Здрасти, Боби. От Хорн е с вече 3400 атакуващи точки. Време е за битка. Хорн, нападни чудовището му в защита. Не бързай толкова, карта капан, магическите цилиндри! Какво правеше тази карта? Нанасям ти щета колкото е атаката на твоето чудовище и анулирам атаката, действително. Не. Печо, това мат на Cyber Dragon Infinity ли? Нищо подобно. Dragon Shield е. Но не я махай от полето все още, защото аз не мога да направя нищо, окей. В такъв случай, Кибердраконе, довърши започнатото. Атака! Унищожаваш моя крилат Кориво. Това носи пас лакше, защото те са и двамата от GX, actually. Да. Твой ход е. Печо, шадаут да тебе, че играете в Payball 500. Мерси. Първо ще задействам това. Магическата Това е карта смена модно. на сърцата. Дай ми твой О, не. Cyberdark Horn. Ще ти отговоря с инвазията. Пращам Клоу от екипирането, за да унищожа картата ти с лицето надолу. Ами поне ще чейна с димензионална бариера. Ще декорирам Fusion. Знам, че няма Не да мисля, направя. че има голямо значение. Да, но все пак исках да сега. активирам. Сега Хорн има по-малко атака от моя кибердракон и няма да може да го унищожи. Той е прав. Какво да направя? Ще поставя това чудовище обърнато. Завършвам хода си и с това твоят дракон се връща на твоето поле. Много благодаря. Тегда. Смя се като Юги, Да бе. видим. Верно? Не. Не знам. Но аз в момента имам само 1000 жизнени точки. И мисля, че единственото нещо, което бих могъл да направя, е да заложа всичко на последния ми ход. Последната ми възможност за победа. Може би това ще бъде единствения начин да спечеля тази игра, но може и да бъде начинът, по който я губя. Активирам яка заварка. I'll activate the magic of Power Bond. Какво? Ще направя Fusion Summon. Да видим дали ще си е струвало. Ще използвам Кибердракона от полето си, както и Кибердракона от ръката си, за да направя Chimera Tech Rampage Дракона. Нани? Сега неговата атака е отвоена благодарение на яка заварка. Освен това мога да използвам ефекта му, да пратя до 2 лайк чудовища от теслето в гробището си, и той така ще може да атакува толкова пъти отгоре за всяко пратено чудовище. Що за ефект?
Ще пратя електромагнитната костенурка само нея, защото нямам други светлини чудовища. Мисля, че ще бъде достатъчно обаче. Ще призова освен това нормално Cyber Dark Cannon и ще използвам ефекта на инвазията, за да екипирам Хорн с Клоу. Сега Хорн има 2800 атака. Време е за битка. Хорн, нападни неговото защитно чудовище. Моят нападател Ворс! Не! Освен това, не знам дали знаеш, но Хорн прави пирсинг демидж, когато се бие с чудовище в защита. Напред, Rampage Dragon! Нападни го! Rampage Dragon! Довърши го! Победата е моя.